Тази вечер в Алтернативата от 18 часа очаквайте. Каква предизборна кампания ни чака? Разговор с Любомир Аламанов, един от най-влиятелните пиар специалисти в България. Игрите с газа. Много шум, много лъжи. Разговор с Васко Начев, енергиен консултант. Има ли монопол върху комуникацията? Битката между старата и новата икономика. Разговор с IT-експерта и предприемач Божидар Божанов.